Около 150 българи подкрепиха общоевропейския протест "Свобода, а не страх" срещу следенето в интернет и телефонните комуникации от страна на полицейските структури. Протестът събра в градинката между Софийския университет и Народното събрание, освен противници на посегателството на личните данни, и студенти, които дойдоха, за да се обявят срещу поставянето на камери за наблюдение в Алма Матер. Протестното шествие премина по столични булеварди и завърши пред сградата на Министерството на вътрешните работи. Протестиращите уточниха, че са против даването на пълна свобода на МВР да следи телекомуникациите на хората, каквито намерения има новото правителство. Според тях подслушването трябва да става само след санкция на съда, както е в момента. Събиранията на данните са негодни за целите на борба с тероризма. И всъщност това нещо се доказва всеки един ден, всяка една минута. Примерно в Лондон от 10 000 камери, на 10 000 камери е разкрито едно престъпление, а това струва милиони. За последното правителство и министъра Миков, примерно, сме го питали няколко пъти: кажете от всички данни, които сте събрали за мобилните телефони, колко престъпления разкрихте. Такава информация още не е постъпила.